ще се затичам към теб най-трудният ти час. Без теб какво бих бил? Дърво без корен, без хляб и сол, без слънце и вода, по-чуш по чуждите света. Огромен, по само вятъра пронизал есента. Аз съм в Карлово на 15 февруари през 1800.
1984 година. Има дъщеря и син. Дъщерята се казва Александрийка. Написал е хората, които е написал и Свиринс. Игривата циганка, речмата, веселото самче и много. Кое е любимото ти хора на тебе? Да, веселото самче. Той с ключицата сеше.
Хайде! Уважаеми съграждани, скъпи гости, добре дошли на шестите национални празници на духовите оркестри Дико Илиев, Монтана 98. За четвърти ден ще бъдем заедно с незабравимите хора, маршове и китки на Дико Илиев. За четвърти ден ще звучат пленяващите ритми на духовите музики и ще разказват за един голям българин. За неповторимият творец, за вълшебникът свирец, за самобитният композитор и ненадминат автор на Дунавското Дико Илиев. Позволете ми да ви представя участниците в днешния последен ден на празниците. Духов оркестър град Русе. Духов оркестър при читалище Славейков Трявна. Духов оркестър Дико Илиев Дългопол. Духов оркестър при читалище Разум, Монтана и детско-юношески оркестър с мажоретен състав Гара Елин Пелин. Позволете да ви представим и първият участник. Градски духов оркестър при община Русе, диригент Тим Чурупчев. През октомври тази година Русенският градски духов оркестър ще навърши 35 години от създаването си. С годините той извоюва достойно място в русенският обществен и музикален живот. Юношески духов оркестър Дико Илиев при община град Дългопол, Варненска област. Оркестъра е създаден през 1982 година под ръководството на художественият ръководител Костадин Павлов. За 16 години през оркестъра са преминали около 400 деца, двама са завършили Държавна музикална академия Панчо Владигеров. Единият е солист-тромпетист на Държавната опера в Кайро, Египет, а другият е солист-тромпетист в радиооркестъра град София. Други завършиха сержантско музикално училище и сега са оркестранти в представителния военен духов оркестър. Ежегодно се приемат деца в музикалното училище Добри Христов, Варна. С концертни програми оркестърът радва гостите от черноморските ни курорти Златни пясъци и Свети Свети Константин и Елена.
Оркестърът е участвал във фестивали в бившия Съветски съюз три пъти, в Полша, Словакия и в град Лиминка, Финландия. Носител е на 27 отличия от наши международни нацвирвания. По желание на синът и дъщерята на Дико Илиев, Илия Еликс и Александрия Дикови, на 10 годишния си юбилей оркестъра получава за свой патрон името на големия музикант, диригент и композитор Дико Илиев. Оркестъра открива своята концертна програма с марша «Привет, музиканти!», като поздравява всички свои колеги и гости на тези прекрасни празници. Музика Агапкин.
моята ученица. С това е Ленин хоро. Оркестър поздравява композитора Николай Братанов, като пожелава много здраве и нови творчески успехи.
Иво Илиев. С това хоро малките музиканти поздравяват организаторите на тези мили тържества от община Монтана.
закрива своята програма с песента «Родино мила, теб привет! О майко, теб привет!» Като ви пожелаваме на вас всички много здраве и нови свещи на следващите тържества. Музика Георги Попов. Национални празници на Дико Илиев, бих искала да изразя своето голямо задоволствие на всички граждани на нашата община и на господин Павлов да го поздравим и да се убедим наистина, че духовите оркестри ще пребъдат
тъй като това младо поколение на първата и втората редица ни дава кораж да вярваме, че ще имаме тяхно присъствие и през 2000-та година. Благодарим ви и желаем и на кмета на община Дългопол, и на цялото общинско ръководство Дългопол, които зачетаха в продължение на 3 дни нашите национални празници, да са живи и здрави и да ни радват с нови успехи. Дефилираха през тази седмица всички духови оркестри
излъчи шестите национални празници на Вико Илин, посветени на 100-годишната от рождението на Вико Илин. Благодаря на всички ръководители, благодаря на всички участници в духовите оркестри, които направиха празнична седмицата в община Монтана, в област Монтана и в нашата родна България. Закривам шестите национални празници на духовите оркестри Вико Илин. До нови срещи след следващите 2 години, когато заедно отново ще направим седмите национални празници на духовите оркестри. Thank you.